Този първи дебат за общата селскостопанска политика започна с следящ старт, защото, както констатираха тук всички колеги от реалния бизнес, се оказа, че доста повече неща ни обединяват, отколкото сме предполагали. Ще работи работната група. Разбрали сме се да започне много скоро, да работи бързо. Работата ще стъпи на анализа на предишния период, настоящия период и предложения за позиция на браншовите организации, на държавата за подобряване благосъстоянието, доходите и устойчив ръст на земеделския бизнес. В анонс искам да кажа, че през месец септември, последната седмица, Националната асоциация Домакин на едно сериозно европейско събитие, конференцията Мир и земеделие, което се провежда от 12 страни участнички, от страните зад желязната завеса, съпроводен от проект Хляб на мира, така че до тогава ще е хубаво, ще се постараем да формираме основните посоки и настроения на бранша и очаквания от следващия период за общата селско-стопанска политика, да се опитаме да го представим пред другите представители на тези 12 държави, пред техните министри, както се казва, да събираме общ сериозен отбор, да отстояваме интересите и на бранша си, и на държавата си. Разбира се, съвсем тежко ще звучи, друг глас ще имаме, друго ниво на уважение ще имаме ние като бранш, ако успеем да се обединим, дори и да е само за това.